Добър ден! Аз сега в момента снимам документален филм на съществото Иван. Той е много ниско! Не ме заразявай с дебилщината ти! Аз документалецът Валери Петков трябва да бяга! Не! Стой далеч! Стой далеч! Стой! Ето го дебилското същество Иван! Той е много странно и много тъпо в същото време. Единствената му функция е дали да спи. В момента го хваща друго дебилско същество от видът Мартин. Това е много лошо мирисма. Ето, в момента се случва ето го. Това същество успя да го хване. Ще се опитам да осъществя контакт с това същество. В момента. Добре. Спокойно! Аз съм ти, приятел! Навън вали. Така. Добре. Ето го другото дебилско същество. Матян. Матян е най-дебилското същество от всички дебилски същества, но не по-дебилско същество от Иван. Аз съм дебилски същество. Ти не си дебилско същество. Точно така. Само малко. Не си. Камерата ще вляза там, дет не искаш да влиза. И така, продължаваме. Ето го. Хващаме го. Също така той ме рише. Той много лошо мирише, точно така казва нашето дебилско същество. И предвид нашия колега продуцент. Ето го. Не! Трябва да седим малко по-далеч от него. Стой, далече! Далече, шу! Магиш! Ще защита плюе топки. Ашка! Чули? А? Ще защита плюе топки с косми. Да, при защита плюе топки с косми. Не! За малко! Щеш да напълнеш камерата пак! Уби един от хората ни! Уби един от хората ни! Да знаете, дами и господа, че не мога да снимам много добре. Не! Трябва ли за мене цигари? Трябва да го хванем бързо! Чао! Ето го това дебилско същество, какви простоти прави, понеже е много голямо дебилско същество. Ето го, той е най-дебилското същество на света. Ето го, сега в момента ще го снимаме, ще видим какво прави, какво взима. Да? Отиде! Хвърли ми пари! Фалшиви пари! Ето още един признак! Бързо трябва да си запиша, че това е още един признак на дебилщина от това същество. Понеже той е най-дебилското същество на света и няма по-дебилско същество от него на света. Ето го дебила. Стой! Далеч! Да, ето до тук само може да мята, точно така може да мята много малко. Ще опитам да го настигна. Ето, сега в момента си мисли за цар, само че е пълен олигофрен. И се опитва да ръмжи. И всъщност е пълен дебил. Сега се прави на още по-голям дебил. Той е дебил, де. Вика в момента дебилската си женска. Сега в момента се приготви за нещо. И по-добре да се облитам! Помощ! Ето тук има убежище, където мога да се скрия. Ето го. По-добре да се скрия. Ще се скрия. Избори ми очите. Ще се скрия, ще се опитам да приближа още малко до него. В момента екрана ми е затъмнен, защото ми пада батерията, заради това не знам горе-долу какво снимам. Но се опитвам да снимам. Нещо прави. Аз малко ще си почина тук. Покрай това дърво. Не, май се насочва насам. Идва! Тича! Ето го. Виждате ли? Изумително как дебилско тича това същество. Просто изумително. Сега май се опитва да се обеси или вика женската си. Опитва се да ме съблазни. И от това е гнусно. Сега в момента си вика децата за вечеря май. И сега ме преследва! Помощ! Ще да влезна в едно игрище. Тук за футбол. Едно игрище за футбол. Така. Тук дебилското същество.
Не искам и да знам дори какво прави. Адски дебилско същество е това. Даже най-дебилското бих казал. Тук. Значи, нещо много интересно за това същество е, че то е адски дебилско. Добре, думата дебил вече употребявам прекалено много. Време да кажа, че съм много секси, да, това е факт. Ако вас не го знае. Както казвах, ето му го явно, ето там му е дома. Тези дървета, ако виждате. Какво ще мога да кажа за него? Значи, то тича адски дебилски. Другото, което е много дебилски тича. Държи се като дебил през цялото време това същество. Всъщност още не знаем колко камери и колко предсърдие има в неговото сърце, тъй че явно сега ще намерим колко. Ще се опитам сега да излезна от защитената зона и още веднъж да се опитам да успея да го снимам. Така. Обаче пък нещо много интересно за него е, че много добре се прикрива. Много добре не мога да го видя ето там скрит. Но леко се вижда. Ето там. Добре, така. Сега отиваме. Така. Доста интересно това. И това нещо троши. Започна да троши неща. Явно се опитва да ми привлече вниманието. Съвсем малко повече ще се приближи към него. Ето, така. Ето го плаши птиците с неговата дебилщина. Това е един човешки индивид зад него. Вижте ли? Те се опитва да отключи, само че той се опитва да ви попречи и тя не успява. И така. Тук мята нещо, не знам какво. Приближава се. Ето го. Ще се скрие зад дървото. Хоче да го прегръща и ме гледа, което е доста странно. Не би трябва това да се случва. Приближава се. Тук отива към друго дърво. Нещо започва да прави тук. Мята някакъв камък. Ще се опитам да си преместя на друго дърво, за да не ме забележи. Прави някакви тотални дебилски неща. Ето го, адски голям дебил той. Това дебилско същество наречено Иван. Стой! Хау! Хау ти! Люшта! Линнор! Нус! Нис! Нан! Нол! Атакуваме. Ну! Нис! Нул! Никъде! Ниска! Нис! Нюс! Нол! Иска да бъде Елен, но няма да бъде Елен, защото е прекалено дебил.